Здравейте, здравейте! Аз съм Таня, диетолог на кучета и котки. Сега ще ви покажа една бърза рецепта за домашно приготвена храна. В случай, че се прибирате от работа и осъзнавате, че сте забравили да размразите барф за вашето куче или сте забравили да го предвидите, ако готвите, не е нужно да се стресирате. Просто отскачате до магазина, взимате някаква кайма, която е в наличност и която вашия домашен любимец предпочита. Проверявате какви зеленчуци имате в хладилника. Аз имам червена чушка, имам магданоз и целина. Също така ще добавя яйца. И така си сглобявате една бърза, много здравословна рецепта за вашия домашен любимец. Нека я направим. Ето ги зеленчуците, които са направени на смути, в случай, че вашия домашен любимец не обича да консумира много зеленчуци. Имах малко киноа останала от предната вечер и също ще я добавим към тази рецепта. Както вече казахме, не е необходимо всяко едно хранене да съдържа всички необходими витамини и минерали. Аз съм добавила малко дехидратиран черен дроб, защото ми се намираше вкъщи. Заповядай, Тара!